Добро утро! Часа е 6:50 и ние сега се оправихме. Отиваме към лобито, защото 7 часа ще ни вземат. Все пак ще си вземем по едно кафе и ще качваме, предполагам, в Рейкс. Нямаме идея какво ще ни вземат, за да ходим към, най-вероятно, към някое пристанище. Нямам никаква идея от програмата. И така, ще се видим след малко. Така, озовахме се на Плая дел Кармен отново. Прецакаха ни, отпадна ни почивката до острова. И сега май сме натам някъде. И сега ще си хващаме ферибот, който е от 11 часа за остров Козумел. Но проблемът е, че и там шнорхелинга също е спрян. Няма шнорхелинг, защото днес има много вятър. И общо взето ще видим там какво ще правим. Прецакаха ни с екскурзията. Надяваме се да ни върнат парите, защото никой не ни беше уведомил, никой нищо не ни беше казал. И се наложи да направим нов план, като имаме хора зад борда. Сега отиваме само 3 до там. И така ще видим, сега ще ви снимам от ферибота и от острова, като отидем. Пак ще бъде хубаво, но просто доста се напрегнахме с тази екскурзия, но това не зависи от нас, за съжаление, с времето. Мислихме първоначално, че са ни излагали, но в крайна сметка мисля, че не са ни излагали, а просто има много силен вятър, обясниха, и днес като цяло всички такива активности в водата са спрени. И така, след малко ще ви снимам пак. For return, is every 30 minutes, the last one 8:30. 8:30 is the Last one, yeah, every 30 minutes, every 30 minutes. Okay. Último, 8:30. На 30 минути има. Окей. Dame, ¿Cuánto vale un ticket? 8.50 por persona, pesos, ida y vuelta. ¿A dólares? Lo tomo a 16. 16. Ok. Peso mexicano es esto, ida y vuelta. Sí. Si pagan en dólar, ¿pagan en tarjeta o en dólar? Dólar. Ok, en dólar se acepta entre 16, es lo que está costando. Ida y vuelta. 16 es el precio. 16 $3 para una persona. Sí, es ida y vuelta. Eso para una persona. Esto. Да. Ajá. Отиваме сега към ферибота, към Козумел. Качваме се, таксуваме билетчетата. Обаче най-интересно е, че никъде не пише цени, защото всеки бръмчи на различни цени. И като видиш билета, ето, не знам дали ще мога да видите, но пише 0,0 в долари, 0,0 в мексиканско песо, всичко е 0,0, те са ти удрали кожата. Измамници са. Страшни измамници. Няма водата, е готина. Качихме се на ферито и времето ни пак се развали. Значи нямаме късмет, ние откакто сме тук. Времето се синие, тегаво се, нещо облаци има, нещо вали, нещо не мога правим, защото е кофти времето. Тъпа работа. Излизаме от ферито. Стигнахме. Бая беше бурна водата, много се лашкаше ферибота. Разбрахме вече защо не сме на катамаран. И сега слизаме от тук. Намерихме някаква фирма, ходиме към нея за наемане на АТВ-та или бъгта, да видим дали ще намерим добра оферта, да си наемем и да обиколим целия остров. Сега ходим натам да видим. In this moment only I have one buggy automatic
one Jeep Alamari. Yeah, let me. And this is the Jeep. Okay. Okay. And then close with adhesive like this. Okay, and what kind of information you need? You need License and credit card. книжка и карта дебитна. And how much is the price? Is it for a whole day? Let me explain you. I rent for half day and 20. Сега си наемаме кола. Харесахме си едно бъджи. Ами, ние си имаме абсолютно лош късмет. Някаква много сериозна буря се задава и от морето навънка. Вижте поне нещо хубаво. Но бурята е сериозна и не става нищо да се прави. Не може да си наемем кола, не може да се разходим пеша. Нищо не мога да направим. Общо взето, тъпа работа. Тотално без късмет. Ето ни тук. Хващаме ферибота за наобратно, заради лошото време. И нищо не направихме тук. В Козумел имахме точно... Не знам дали имаше 10 минути разходка. Супер! Слезнахме тук от ферибота и пак сме в Плая дел Кармен. Обаче до някакво ново местенце. Времето и тук не е много хубаво, но поне е слънчево. Но ту е слънчево, ту не е шантова работа. Софи, кажи нещо за камерата, Софи. Какво фото се сираш? Кажи нещо. Здравейте. Ами и днескашния ден пълен с разочарования приключи. Ще е фита за тази вечер. Сигурно ще умрем от студ. Ще умра от студ. Сега ще ходим, запазихме си в италиански алакарт ресторант. Ще ходим там да вечеряме, после най-вероятно ще поседим малко на плажа. И това ще бъде нашата почивка. Приключи. После ще ви снимам какви подаръци сме взели, защото има някои много интересни неща, така че ако не се включа после, ще се включа утре. Чао, чао! Така, бях ви казала, че ще ви покажа какво сме си купили. И сме купили много готини подаръчета. Купихме и такива. 4. Много са готини и всяко е с някаква различна рисунка. Не знам дали се вижда. Ама са много автентични и са много готини за подарък. След това ето, това е залепено. Но сега ще видиш, Алекс, че шапките ви има магнит. Взехме две такива малки сомбрерота. Това е жълтичко и пише Ривиера Майя на него. А това е малко по-голямо. И е червенко. Много са готини. Те имаха много... Аз ви показах в клипчето. Имаха много цветове. Взехме едно доста по-голямо сомбреро, с което май ще трябва да се прибираме, Алекса. Май няма да се побере в куфара, но е много готино. Направо е много яко. И имаше такива навсякъде. Различни цветове, различни шарки. Много готино. И следващото и последно от този тип подаръчета
И това. Това е от чеченица, си го взехме. Готино, вижте колко е детайлно направено. Самички си ги правят. Даже някои си ги правят така на място. Веднага. Това беше последното нещо от нещата за спомен, които сме взели. И така за подаръци. Другите неща са някакви интересни неща за хапване. Някакви мексикански снаксове. Една голяма 940 мл корона. Взехме двечки. Сега няма драма на летището. Между другото, на една от екскурзиите ни дадоха някакви мексикански бомбони. Тези са с мляко и карамел. Алекс ги пробва. Аз не съм ги пробвала още, не знам на какво има вкус. И такива някакви, които нямам идея на какво има вкус, но човека много държеше да си вземе, да се почерпим и ще ги пробваме. Взехме сушен ананас с чили микс отгоре. Изглежда, по принцип, за мен изглежда вкусно, за Алекс не толкова, така че ще видим. Трябва да се пробва. Някакъв чипс от техен супермаркет. Имаше промоция, купуваш едно, получаваш второто безплатно. Взех ето бисквитки с рис, 2 броя. Орео с лайм. Такива нямаме в България и ми беше наради да взема да пробвам. Също така, това нямам идея какво е. Може да е чоризо, може да са някакви плодове, не знам какво е, изглеждаше интересно и затова взех и такова. И у мен и останали пуканки, цял пакет. Ето ги. Брат ми има рожден ден на 9 февруари и ни взехме една чашка. Няма сега да я разопаковам, защото ще ни трябва да е опакована вътре в багажа. Супер готина, с лъжичка. Пише Ривиера Майя на нея, обаче е с много готини фигурки има на нея и е цялата и такава цветна, както я виждате и така тук най-по-добре се вижда. И тук. По същия начин и на чашата. И е много готина. Това ще ми бъде част от подаръка. И останаха магнити. Взехме от Мадрид и от тук, като пак хванахме тук някаква промоция. Купуваш 2 и третия е безплатен. Обаче те пак са много хубаво опаковани и ще ви ги покажа като се приберем в България, като ги разопаковаме. Но това са такива пак шапчици сомбреро. 3 от тези. А пък в Мадрид на летището промоцията беше купуваш 3, четвъртият ти е безплатен. И това беше супер, защото така или иначе не намерихме място, от което да вземем магнити. А те са много красиви. Този е първия. Камбанка. И едно, на което пише Мадрид. И мисля, че е това. Да. Показахме ви всичко. Това е. Лека нощ. Ами, добро утро. За съжаление дойде и нашия последен ден. Часът е, сега ще ви кажа колко. 10:58. Ние си оправихме багажа, ходихме на закуска
И сега отиваме на плажа. Полетът ни е чак в 9:30. Хубавото е, че може да седим тук на плажа. Няма проблем да използваме всичко от хотела. И ще може да седим тук до 5 без 15, което е перфектно. Защото ако знаете тук в Канкун летището колко е малко и гадно и неприятно, само се надявахме да не ни остават там в 12 часа, защото и без това тук 2 дни ще седим само по летищата и ще бъде много неприятно да седим и днес цял ден. Но беше много хубаво. Препоръчвам на 100% Мексико. Стига да ви е хубаво времето, защото ние явно не хванахме хубаво време, независимо, че това сега е пика на сезона. Все пак промени във времето и климата има много и заради кофти времето отпадна една екскурзия, не можахме да направим втора, беше в последния момент всичко и като цяло това беше единствения минус. Но иначе стига да имаш време, да имаш желание да обикаляш, да разглеждаш. Тук има толкова много неща, които да се видят и това е само тази част на Мексико. Представям си просто по другите места какво е. Уникално. И ще се видим малко по-късно, като отиваме към Канкун и летището. Така, казваме чао-чао на моренцето. Чао-чао на готиния ни плаж. Отиваме да се преобличаме и потегляме за летище Канкун. Ето. Хайде. Goodbye. Ще видим пак, надявам се, Карибско море. Добре, качихме се в автобуса да пътуваме към летището. Изпънахме се рамките и сме готови да пътуваме 1 час от тук до Канкун. Не идва да беше 6:30, ама спирахме за други хора да оставим. Сега може би ще бъде по-бързо. Ще видим. Да се видим на летището. Пристигнахме на летището и сега ще влизаме да видим какво става вътре и какво точно ще да правим, защото ето го тук нашето Мадрид 9:20, а сега е 6:10. Добре, пак е по-малко време. 3 часа и половина бива. Дали няма хора тук, а? What is that? И пише, че ще работят от 69 до 84 гише, работи от 75 до 84, съответно струпване на хора, пълен мазаляк, но поне има някакво движение. Движиме се. Да видим колко време ще ни отнеме. Тук що минахме 19:56. Добре, 40 минути. И сега едно Старбъкс ще удариме, защото бординг тайма ни е в 8:30 чак и ще се шматкаме тук, където може. Поръчахме някакво галета Дубай куки и някакво мока фрапучино, нямам идея. Казах му нещо студено с кафе, препоръча ми нещо, ще забърка, да видим какво ще е. Чакаме да си платя. That's it? Yep. 206 pesos. Card, please. Взимах си е тази. След малко се качваме нагоре. Да си седим. И да си чакаме да стане време. С закъснение. 21:09. Със сигурност ще тръгнем с закъснение, защото още да не сме се качили всички в самолета. Но се качваме вече на там. Редим се. Има много хора. Този път самолет ще е пълен най-вероятно, защото на идване пък имаше някакви празни места. Но сега 100% ще е пълен. Тук няма никакъв ред, никаква дисциплина. Всичко кой навсякъде, ради се от всякъде. Поне в Мадрид беше доста по-подредено, ама нищо. Ами, изпуснах да ви снимам, ама просто беше голяма лудница. Отделно бяхме на много кофти места в самолета.
Но е много по-добре да пътуваш през нощта. Отделно хванахме някакъв попътен вятър и не знам, и полета ни се скъси с 2-3 часа. Супер бързо стигнахме и сега кацнахме на терминал 4 на тук в Мадрид. Хванахме си бусче за 10 минутки до терминал 1 и сега все още е доста рано да се чекираме багажа и трябва да си седиме 2 часа да стане време да можем да си чекираме багажа. Ще пиеме кафе, ще се поразсъмваме, ще се усеферваме малко. Ще се включа, може би вече от София. Часа е 7:20. Ние тук ще се качваме в Ryanair да си летим към София. Направо ни съсипаха днескашния ден. Цел ден си отрепахме на летище в Мадрид. На летището в Мадрид. Просто ужас. И веднага се сблъскахме с българщината. Направо ми залипса да ми говорят на испански, да не ги разбирам. Ама пак не мазах да съм да прозореца. Виж, предния не намазах, но този съм тук. Ще мога да се облегна и най-накрая да се тук. Ами, приключи нашата почивчица. Прибрахме си се. Ето я. Алисче! Къде си, рошево момиче? Рошево момиче. Сигурно си мислиш, че сме я зарязали. Не знам какво си мислила. Както виждате, махнах плитките, вече съм си по халатчето вкъщи. За съжаление, нашето приключение приключи и много бързо ще трябва да се върнем в ритъм и да влезнем в час. Но това, че това приключение е приключило, не значи, че не следва следващо. Така че може да се абонирате, да пуснете камбанката и да очаквате новото видео, което ще бъде съвсем скоро. Чао, чао!